Всеки ден билка е до мен. Здравейте, уважаеми зрители на предаването Брандовете на България и рубриката ни Лицата в козметичната индустрия в България, която се реализира със съдействието на Българска национална асоциация парфюмерия и козметика с изпълнителен директор госпожа Гергана Андреева. Днес студиото ни е на гости в един български бранд. Бранда Билка и неговият заместник-управител Елица Златкова, която добре познавате от предходни наши епизоди. Защо сме точно в фабриката на гости? Защо вратите на бранда ще бъдат отворени за нашите камери? И кои са хората зад логото, ще разберем днес. Точно на Еньов ден. Точно в деня на билките. Ще се постараем да зададем и въпросите как един български бранд успява да постигне успех на международните сцени, като внедрява в бранд концепцията си идеята за традиционната българска билка в българската козметика. Какви са ползите, как се случва целият технологичен процес. Оставям ви в ръцете на нашите домакини и за мен е чест да ви представя нашата ководеща днес Вилиана Станева. Здравейте и от мен! Днес е Еньов ден, празникът, който ни напомня за богатството на българските билки и дългогодишната традиция в тяхното използване. От векове хората познават техните свойства, а днес съвременната козметика успешно съчетава това наследство с научния подход при разработването на козметика за грижа за косата и тялото. Зад всеки козметичен продукт стоят внимателно подбрани растителни екстракти и активни съставки, които превръщат силата на природата в част от ежедневната ни грижа. Именно за това днес сме тук, за да ви покажем как традицията и иновациите се срещат със съвременното производство на българската козметика. Здравейте, госпожа Златкова! Благодарим за поканата и честит празник днес! Здравейте! Добре дошли в вълшебната градина на Билка. Много се радвам, че приехте нашата покана и сте тук точно на този прекрасен празник, за да ви покажем нашата фабрика за красота и какво и кой стои зад производството на тези страхотни продукти, които ние самите харесваме и ползваме. Много е интересно за нашите зрители да ни разкажете историята зад бранда Билка, как се реши и как се взе решението да се създаде бранда Билка преди 30 години. Зад създаването на бранда и фабриката в последствие стои много труд, желание, упоритост, редица препятствия и трудности, но в основата стои идеята да превърнем богатството на българската природа в модерна и ефективна козметика. Още в самото име Билка е заложено нашето уважение към това богатство и знаем, че през вековете хората по нашите земи са използвали растения, билки, растителни екстракти, масла за грижа за косата и кожата. И всъщност българската природа е изключително богата на лечебни етерично-маслени растения. Разликата днес е, че имаме вече науката и технологиите, с чиято помощ можем да превърнем и да ги използваме, за да превърнем в продукти, които могат по много по-ефективен и безопасен начин да стигнат до потребителя. Нямаме търпение да видим и хората зад логото. Тези, които са всеки ден на терен и реално създават от билката продукт. Разкажете ни за този път в фабриката. Как се случва тази магия, че потребителя да отиде на рафта и да вземе в кутийка бранда, за да може да му се наслади? Всичко започва с идея и задълбочена разработка на нашия екип технолози и специалисти. Следват избор на съставки,
тестове за стабилност, съвместимост, ефективност, контрол на качеството и производствен процес, съобразен с всички европейски изисквания. Важно е да се подчертае, че съвременната козметика е комбинация между природните ресурси и модерните технологии. Ние работим с утвърдени партньори, които ни доставят висококачествени растителни екстракти, извлечени по модерен начин, по такъв начин, който да запазва тяхното качество максимално. И зад логото на Билка всъщност седи един голям екип от хора. Технолози, химици, маркетинг специалисти, производствени екипи и също да не забравяме нашите посланици в пазара, търговците. Благодарение на всички тези хора, които всеки ден работят, за това потребителя да получи един продукт хубав, съвременен, с постоянно качество. Като заговорихме за пазари и за потребители, несъмнено за българската икономика, козметичната индустрия е основополагаща и една от основните двигатели в икономическо отношение на страната. Разкажете ни как се справяте с вноса на козметични продукти и как всъщност един български бранд, който е заложил в концепцията си българската билка, може да устои на тази конкуренция. Какво правите, за да сте на пазара? Доверието се гради трудно и дълго и трябва да се поддържа ежедневно с качество, стабилност и коректност към потребителя. Ние самите имаме изключително високи изисквания към нас и към това, което произвеждаме и се стараем да сме постоянни. Но всъщност конкуренцията е изключително важна, защото именно тя движи развитието напред. Присъствието на международни брандове на нашия пазар ни кара мотивирани да се развиваме, да разработваме нови формули, нови иновации, да спазваме високи производствени стандарти и реално тя ни кара да бъдем по-добри, по-гъвкави, по-близо до нуждите на съвременния потребител. Ние работим с партньори, които предлагат изключително висококачествени и те са специализирани в доставките на суровини. Реално ползваме същите суровини, които ползват и големите марки, и международните брандове. И това ни позволява да създаваме продукти, които са едновременно достъпни, приятни за ползване и с доказана ефективност. Аз вярвам, че българската козметика има своето напълно заслужено място на пазара. Видяхме преди малко с екипа, когато открехнахте завесите преди да включим камерите, че във вашата фабрика изключително силно е заложена концепцията за зелената идея. С изчистени съставки, хомеопатични продукти. Разкажете повече за тази линия, която следвате и как се възприема от вашите лоялни потребители и тези зад граница също. Много се стараем да сме на високо ниво и да сме конкурентни на всички останали, особено на големите брандове. За нас устойчивостта не е просто маркетингово послание, тя е ежедневна отговорност. Ние работим с оптимизирани производствени процеси, минимизираме отпадъците, всяка отпадъчна опаковка се предава за рециклиране. Също така работим съвместно с организации за оползотворяване на отпадъците и се стараем да покриваме всички европейски регулации и изисквания, които не са малко. Също така използваме пречистена вода в производството и следим тенденциите в суровини, материали, опаковки, за да можем в крайна сметка да предлагаме едни съвременни и отговорни продукти, защото за нас грижата към човека и към природата трябва да вървят ръка за ръка. Отново обръщам фокуса към изграждането на бранд, защото смятам, че добрите практики трябва да бъдат показвани, споделяни и мултиплицирани. Как бихте описали вашия бранд с 3 думи, ако можете така да го формулирате? Да, Билка е цветна, завладяваща и истинска. Днес е Еньов ден.
и споделяме празника с вас заедно. Очакваме след малко да дойде и ансамбъла, който ще поздрави всички гости и екипа ни. Как се обвързва празника с бранда и защо Билка празнува точно днес? Избрахме Еньов ден символично, като празник на българската природа, билките и връзката ни с земята. За нас той носи този ден изключително силен смисъл, защото, както казах, още в самото име Билка е заложено уважението към природните богатства на България и вдъхновението, което ние черпим от тях вече повече от 30 години. Разбира се, съвременната козметика е много повече от бране на билки. Зад всеки продукт стои сериозна научна работа, научна разработка, висококачествени активни съставки, модерни методи за извличане на активните вещества, лабораторен контрол и модерно производство. Но въпреки иновациите и технологиите, връзката с природата е в сърцето на всичко, което създаваме. Именно затова Еньов ден е толкова красив и символичен празник за нас. В тази връзка можем ли да обобщим, че бранда всъщност е едно съчетание между традицията, земята, силата на природата и несъмнено хората, технологиите, иновациите и ежедневният труд, който тук полагат всички ваши колеги от полето до продукта. Да, точно така. Затова избрахме Еньов ден за тази среща. Билка винаги е била мост между природата и науката, между иновациите и традицията и между българските корени и съвременната грижа за човека. И аз вярвам, че в това се крие магията на нашия бранд. Нямам търпение да отворите вратите на вашата фабрика за нашия екип. Заповядайте! Благодарим! Намираме се в лабораторията по иновации на Билка Лайфстайл. Това е Ана Йорданова и тя е главен технолог и ръководител иновации. Здравейте! Здравейте! Бихме искали да ви попитаме каква е ролята на съвременната наука и на лабораторията в това да направят една наистина ефективна суровина съставка да работи ефективно върху кожата ни. Да, в днешно време съвременната козметика е много повече от използването на билките в чист вид. Реално билката носи природния потенциал, а научните изследвания и лабораторните такива изследвания се стремят да намерят най-оптималния вариант, в който активните вещества от билките да могат да се извлекат, да се стабилизират, без това да наруши техните качества. Съчетаването на традиционните познания и на съвременните технологии води до това, че една растителна активна съставка може да се превърне в ефективна активна съставка за козметични продукти. Истинската ефективност идва от това правилно да се извлечат активните съставки, да се стабилизират и да се комбинират в съответната формула. Ние използваме висококачествени стандартизирани екстракти, които се приготвят по модерни съвременни методи и под строг контрол. За нас това е от изключително важност, защото това ни гарантира стабилност, това ни гарантира безопасност и най-вече реално действие върху кожата и косата. Разкажете ни малко повече за процеса по разработването на един нов продукт или серия продукти. През какво преминава той от разработването, пробите, опаковката, етикетирането и крайното му достигане вече до крайния потребител? Разработването на един продукт или на цяла серия може да отнеме 1 до 2 години, понякога и повече. Разработването започва първо с избор на суровини, активни съставки, аромат. Започва да се правят лабораторни мостри, образци,
които след това се подлагат на тестове, на микробиология. Когато всичко е наред, нашата фирма задължително даваме готовия продукт на пробанти. Това са независими хора, които искат да ползват нашите продукти. И за нас обратната връзка е много важна, тъй като сме подготвили предварително анкетни карти, които те попълват и по този начин ние разбираме този продукт дали се харесва или има неща, които още трябва да усъвършенстваме или да оправим, така че да се хареса на по-голяма аудитория от нашите клиенти. Едновременно с нас отдел маркетинг работят върху дизайна на опаковките. Така че за направата на един продукт или на цяла серия, тъй като отнема страшно много време, трябва всички звена в фирмата, в фабриката да имат изключително добра координация. А има ли съставка, с която изключително много се гордеете, че сте успяли да я положите в вашите продукти? Да. Според нас една от най-емблематичните съставки, това е българския сорт Грозде Маврут. Той е богат на полифеноли и флавоноиди, които имат доказани антиоксидантни и анти-ейдж свойства. Това е един прекрасен пример как една традиционна българска суровина може да се превърне в модерна козметична концепция с висока добавена стойност. Здравейте, Павлинка Иванова, вие сте търговският директор на Билка Lifestyle. Днес ще си поговорим с вас за някои ключови въпроси, като как разпознавате кои продукти и тенденции ще бъдат успешни на пазара. Здравейте, много ми е приятно, също. че ставаме част от предаването. Тенденциите на пазара се наблюдават от нас, анализират се. Също така наблюдаваме и международните тенденции. Също изключително много разчитаме на обратната връзка, която получаваме от нашите партньори и от клиентите. Това ни дава идея какви са настроенията, как да работим по-натам, на какво да наблегнем и как да развиваме нашето производство. Доколко е трудно един български козметичен бранд да бъде конкурентен и извън България? Международният пазар е изключително конкурентен, както за козметиката, така и за всички останали сектори. Потребителите са много чувствителни относно съставките, които се влагат, прозрачността, също така историята на бранда. Търсят се продукти, които са с активни съставки, които са с доказано действие. Също така много се следи за съставките, които се влагат в самите продукти. Историята на бранда е от изключително значение, защото потребителя би искал да бъде заинтересован и хванат с някаква история. Затова ние много държим да сме постоянни в това, което предлагаме, качеството ни да е на ниво и бранда да е разпознаваем. Какво е най-голямото предизвикателство днес за един козметичен бранд? Според мен най-голямото предизвикателство е да се поддържа едно постоянно качество на продуктите, както и да има идентичност на бранда. От изключително значение също и да се надгражда, защото е изключително важно един бранд, освен да е разпознаваем, той да има история и да предлага едно и също. Българската козметика се разпознава и се търси, има изключителен имидж, най-вече заради традициите, заради природните дадености и заради доброто съотношение качество-цена, на което смятам, че е от много голямо значение. Тъй като вие сте дългогодишен служител в компанията, бихме искали да ни дадете и един пример за това надграждане, за което вие вече споменахте, с продукти, как Билка е успяла да надгради, какво във времето е надграждала, за да стигне до този невероятен резултат. Надграждаме най-вече както в обогатяване на формулите, така и в визиите на продуктите.
Съобразяваме се с тенденциите, които са на световния пазар, на международните пазари. Тоест, както знаете, тенденциите се променят, потребителите също. Има поколения, които идват едно след друго и за това за нас е важно да предлагаме един продукт, който е с постоянно и стабилно качество, но той да е разпознаваем. Тоест, стараем се във външния вид, в опаковките, освен във формулите, да предлагаме нещо по-добро, което би се търсило от потребителите и би им харесало. Очевидно успявате да го постигнете. Благодаря ви за това интервю. Благодаря и аз. Намираме се в аналитичната лаборатория на Билка Lifestyle. Това е Албена Фандъкова, която е ръководител на аналитичната лаборатория. Госпожо Фандъкова, когато говорим за качество в козметиката, каква е ролята на аналитичната лаборатория? Аналитичната лаборатория е едно от най-важните звена в производството, тъй като тук се осъществява контролът и проследимостта на качеството на всяка една произвеждана партида. Като започнем от водата, която е основна суровина в продуктите, наблюдаваме нейното качество. След това преминаваме през входящия контрол на суровините. Имаме анализ по време на производство и финален анализ на готовия продукт. Всичко това се проследява тук. Колко строг е контролът върху суровините и готовите продукти? Изключително строг е контрола. Започваме най-напред с водата, която е, както казах, важна суровина. Следиме ежедневно нейните параметри и съответно, ако имаме някакви промени в качеството, коригираме. След това входящия контрол на суровините, който се извършва. Всяка една суровина, пристигайки в фирмата, се придружава от документи, спецификации с определени изисквания. Тук се извършва контролът, извършва се анализа на суровината и тя трябва да отговаря на тези параметри, които са в сертификата. Анализираме всяка една произведена партида, като следиме органолептичните и физико-химичните показатели на продукта. Извършваме микробиологичен анализ и съответно финален анализ, който е за годността на продукта. Той трябва да бъде стабилен във времето, да бъде ефикасен и да запазва своите качества. През колко тестове преминава готовият продукт преди той да достигне до пазара? Много повече тестове, отколкото хората си представят. Това е един дълъг процес, по време на който се провеждат редица изпитвания за стабилност, за съвместимост с опаковката, микробиална чистота. Всеки продукт трябва да отговаря на нашите вътрешни стандарти, така също и на европейските регулаторни изисквания за качество и безопасност. Какво е най-важното, което потребителят трябва да знае за качеството на козметичните продукти? Качеството не е случайност. За всеки продукт стои огромен обем от анализи, проверки, контролни изпитвания, които потребителят не вижда. Нашата работа е да гарантираме, че козметиката, която произвеждаме, отговаря на високите стандарти на качество, за качество, съгласно европейските регулаторни изисквания и норми.
Ивелина Свиленова, ръководител административен отдел и главен организатор на всички производствени процеси във фабриката на Билка. Здравейте! Здравейте! Какво стои зад вашата роля в компанията и как успявате да проконтролирате всички процеси, касаещи от производството до всички търговски дейности на компанията? Какви качества се изискват от един човек като вас? Моята задача е да осигуря връзката между всички звена в фабриката, производство, лаборатория, логистика, снабдяване, качество и администрация. Когато всички звена работят синхронно и комуникацията е добра, процесите протичат спокойно и ефективно. Това е ежедневна работа, която изисква организация, внимание към детайла и много добра координация. Най-ценното е, когато виждаш как резултата на всички от екипа се превръщат в готов продукт, който достига до потребителите в България и по света. Разбрахме от предварителния ни разговор с вас, че бранда е сертифициран по GMP стандарт. Може ли малко повече да разкажете за нашите зрители какво означава това и с какво гарантира, може би, някаква полезност на потребителя? GMP или Good Manufacturing Practice е международен стандарт за добра производствена практика. За потребителите това означава сигурност, че продуктите се произвеждат в контролирана среда, при ясни процедури, пълна проследимост и постоянен контрол върху качеството. В това се включват производствените условия, обучението на персонала, хигиената, документацията и контрола върху всяка произведена партида. Доколко са важни хората, човешкия фактор? Вие ежедневно контролирате процеси, но реално работите с всички хора по веригата, за да се издаде един продукт на пазара. До каква степен ролята на човека е ключова за успеха на бранда? Хората са най-ценният ресурс за всяка компания. Много от колегите са част от екипа повече от 10, 15, дори 20 години. Заедно сме преминали през различни предизвикателства, развивали сме се и сме израснали като професионалисти. Днес работим като добре координиран екип, в който всеки знае своята роля и разбира колко е важен приносът му за крайния резултат. Мисля, че именно това се усеща и в продуктите, които създаваме, защото зад тях стоят хора със сърце и отношение. А лично за вас, какво означава да сте част от екипа на компанията? Билка за мен не е просто работно място. Това е общност от хора, които работят заедно вече много години. Горда съм, че съм част от екип, който създава български продукти с високо качество и успешно ги представя както в България, така и на международните пазари. Най-ценното е, че тук виждаш резултата от труда си всеки ден и разбираш, че допринасяш за развитието на една марка с история, традиции и бъдеще. Благодаря ви за този откровен разговор днес. И аз ви благодаря. А на вас, нашите зрители, пожелаваме здраве. Разделяме се с малко тега от прекрасната фабрика на бранда Билка и от невероятния празник, който споделихме днес с вас. Гледайте ни отново в петък. Предаването е Брандовете на България само по TV1.